Държите в гардероба дрехи, които вече не ви стават? Опитвали сте да носите оформящо бельо, но то се оказва обемисто и непоносимо стягащо? Време е за промяна! Представяме ви новото оформящо бельо Slim & Lift Air. Леко, финно, тънко и въздушно, с което постигате мечтаната фигура и изглеждате великолепно. Нашите дизайнери направиха Slim & Lift Air от по-фина материя. Специално разработената нишка Airlight е толкова тънка и мека, че дори не усещате бельото под дрехите. Оформящото луксозно бельо Slim & Lift Air следва контура на тялото, равномерно разпределяйки излишното тегло. Изберете и облечете любима дреха. Вече изглеждате чудесно и то веднага. Все едно сте отслабнали 5 до 10 кг. Можете да носите дрехи с 3 пъти по-малък размер. Slim & Lift Air е проектиран да стяга 12 зони, които се нуждаят от оформяне, за всяко проблемно място на женското тяло, за да изглеждате слаби и неотразимо красиви. Материята е супер еластична и не задържа влага. Дори в летните дни няма да ви запарва и запотява. Slim & Lift Air оглажда и стяга фигурата в проблемните зони на корема, талията, ханша, седалището и гърба за перфектен силует. Изберете и облечете каквото искате, защото с Slim & Lift всяка рокля ви стои прекрасно. Slim & Lift Air има дизайн, благодарение на който пасва безупречно на фигурата, независимо от вашия ръст и телосложение. Само с тази специална телевизионна оферта може да вземете Slim & Lift Air на изключително изгодна цена. Ако се обадите веднага, получавате не един, а цели 2 броя оформящо бельо. Slim & Lift Air в дискретен бежов и изискан черен цвят. Побързайте! Обадете се сега и поръчите изключителното оформящо бельо Slim & Lift Air за неустоима и пленителна фигура. Получавате и бонус – още един Slim & Lift Air в шикозен черен цвят. Попитайте за вашата клубна карта. Клуб 5 звезди ви предлага големи отстъпки, специални предложения и много изненади.